Здравейте всички, това е моя аккаунт в Steam. Всички могат ми пратите покана, ако искате. Левел 8 съм, да. Тук сега ще видя всички игри, които имам. All Games. Може всеки да ми праща покана, който си иска. Да, има Фурч, имам Rift, много игри имам. Да, имам още 50. И искам после No More Room и Sound. И да. Така. И това са моите приятели. Така. Вижте всички. Това. Аз пиша Алекс БГ. Ето това. Това нещо тук. Приемете. Да. Ами, сега какво да покажа? На стора. Известно ми е, че... да кажа, че Borderlands от вчера е някаква безплатна за 2 или 3 дена. Мога да играем. Всички. Да. Това беше рекламирането. И до скоро.